Знам, че когато се сетите за кюфтенца, пилешкото месо може би не е първият ви избор, но днес ще ви покажа точно колко е лесно да си направите страхотен кюфтенца от домашна пилешка ема, като заедно с това ще си направим един страхотен сметанов сос, който отнема не повече от 2-3 минути да се приготви. Преди да започнем с рецепта, исках само за бързо да благодаря на всички, които ме подкрепиха с новото ми начинание, а именно онлайн магазинът на V&D, vndshop.com. Благодаря отново на всички за милите думи и първите поръчки, които някои от вас си направиха, вече пътуват към вас. Така че надявам се артикулите да ви харесат. Ако вие все още не сте разгледали сайта, може да намерите линк към него както в описанието, така и коментарите на видеото. А сега, без да губим повече време, айде да готвим! За целите на днешната рецепта може да ползвате всякакво безкостено пилешко месо без кожа, като в случая ми се намираха пилешки гърди, така че ще ползвам тях. Трябва само да ги нарежа на едри парчета, така че е по-лесно да се съберат в каната на пасатора. Би било прекалено скучно да направим кюфтенцата само от месо, затова в каната на блендера си слагаме една малка глава лук, нарязан на едро, една-две скелетки чесън, шепа магданоз, едно яйце, 2-3 супени лъжици галета, малко горчица, сол и черен пипер. След което оставям пасатора да си върши работата за минута, като го разклащам от време на време. Ако се налага, го отворете и натикайте по-големите парчета надолу до получаването на сравнително хомогенна смес. Тази смес трябва да е достатъчно плътна, че да може лесно да си оформите малко кюфтенца, като си навлажните ръцете, за да не ви полепва каймата по пръстите. Съветвам ви да подрежете оформените кюфтенца върху леко набръщнена чиния, за да не ви залепват за съда. Гледайте да ги направите с приблизително равен размер, за да се сготвят по едно и също време. А ако видеята ми ти допадат, ще се радвам да оставиш по едно палче нагоре, да пишеш по един коментар и да се абонираш за канала, ако още не си. Благодаря! Всяко едно от вече оформените кюфтенца ще увалям в малко брашно, тъй като им придава по-приятна коричка при пържене. Що се отнася до готвенето, може да си ги приготвите, както ще направя аз в тиган с малко олио, както във фурната или в ерфраер. Ако ще ги печете, може да пропуснете брашното, но ги сложете върху хартия за печене, за да залепнат. Времето за печене ще варира спрямо размера, който изберете. Аз ги запържих за по 2 минути от всяка страна или докато хванат хубава златиста коричка. Тези кюфтенца може да хапнете и просто сготвени така с малко салатка или разядка по ваш избор за бърза вечеря, но аз мисля, че на по-сухото пилешко месо му отива един сметанов сос. Затова сега ще ви покажа една бърза и лесна версия. За соса си разтапям малка бучка масло, след което при него прибавям няколко лъжици брашно и разбърквам енергично с тел до получаването на гъста каша, която французите наричат ру. Готвя така нареченото ру за една минута, за да премахна суровият вкус на брашното, а след това започвам да добавям по малко вода и да разбърквам енергично. Процесът е същият, се направите сос бешамел, но не с мляко, а с вода. Ако имате пилешки бульон, може да ползвате и него. Продължавайте да добавяте по половин чаша вода и да разбърквате, докато получите тази консистенция. За да си довърша соса, добавям малко горчица, сол, черен пипер и 100 мл сметана, след което разбърквам всичко заедно. Ако искате по-лека алтернатива, може да си приготвите класически сос бешамел, като смените водата с прясно мляко и пропуснете сметаната. Но лично за мен версията с сметана е по-приятна на вкус, защото иначе вкуса наподобява повече пиле фрикасе. Самият сос може да сервирате и отделно, но аз сложих кюфтенцата да се загреят много директно в него. Аз си ги сервирах простичко с картофено пюре, което бях правил на предишния ден, и малка салатка директно в чинията в домашен стил. Свежа, бърза и вкусна алтернатива на стандартните пържени кюфтета. Сервирани с приятен сметанов сос, тези пилешки кюфтенца не отстъпват по нищо на класиката, така че се надявам скоро да решите да ги пробвате. Благодаря ти, че хвърли едно око на днешната рецепта и ще се видим съвсем скоро с ново видео. Чао за сега!